Озадачена съм. Отново и отново виждам как тази свръх-еродирана жена изкусорява дребните детайли. Мечтаният и кратко проект е брилянтно замислен, но тя се бави. Очевидно е, че може да постигне всичко, което пожелае, но със старанието си да доусъвършенства всъщност не напредва, а изостава. Накрая не издържам и директно я питам защо просто не направи основното от плана си. Така ще улови успеха, а после ще донагласява. Охотно ми отговаря. О, аз съм напълно сигурна, че ще успея. Душата ми го иска. Аз от 15 години се подготвям. Познато ли ти е? Устремяваш се, планираш въодушевено, имаш цели, които ще те доближат до радостта, пристъпваш оживено, наближаваш и почти достигаш. Но изведнъж се оказваш прикован обратно към тъгата на миналото. Непрестанно виждаме как хора, дори и без съществени познания, изминават бързо и напористо пътя към желания успех. И задминават с лекота онези, които трупат знания, усъвършенстват се, надграждат разностранния си капацитет, за да са по-успешни, но изостават по пътя към осъществяването на замислите си. Какво се случва всъщност? Хората не тръгват с еднакъв старт по маршрута към целта си, защото са натоварени с различна тежест. Натрупаното минало прави старта им различен в зависимост от това дали им е леко или им тежи и ги забавя и изтощава. Самоуверените хората, които са били поощрявани и насърчавани още от малки, ще са активно устремени да изминат пътя. Ще следват напътствията и ще стигнат максимално бързо и лесно на точното място. Неуверените, които постоянно са били омаловажавани, критикувани и наказвани, ще правят всяка крачка предпазливо. Ако не си измислят купища причини да се забавят и ако все пак тръгнат по маршрута, ще спират често и ще влизат във всяко селце и град по пътя. Там ще се лутат и ще разпитват в правилна посока ли се движат, някой стигал ли е преди тях до това място, труден ли е терена, дали ще се справят с такъв голям и сложен път, свят. Ще имат нужда от насърчение, от мило уверение, че са способни и от съпровождане. Ще влизат в задънени улички, ще се стряскат, когато някоя пряка им напомня мястото, където се е случвало да ги уплаши гневно куче, ще се отклоняват и ще се губят в страх. И никак не е сигурно, какво ще се случи в пътуването и докъде ще стигнат. Тежестта е чувство за ощетеност и неспособност. Колкото и да е силен купнежът им да успеят, докато и не се заемат с разтоварване, ще им е трудно да се впуснат с устрема, който желаят. Не тръгваме с еднакъв старт. Част от хората имат да извървят първо вътрешен път и тогава ще им е лек и скоростно отворен и външният път. Но никак не е лесно да осветяваш вътрешния здрач. Особено, докато се чувстваш така, както е казал Валери Петров, в самия себе си човек трябва да влиза въоръжен до зъби.